космоса и нещата, които са случили около тази случка. Аз обаче искам да ви представя сега една жена, която летеше без ракета в космоса дълги години и ни караше да се чувстваме горди от това, че сме българи. А това е великата Стефка Костадинова. Супер! Тази вечер на наградите Жена на годината на Гламър получихте награда за вдъхновение. Важно ли е било за вас всяка крачка, която правите и това, което показвате, да бъде вдъхновение за тези, които искат да ви следват? Такива хора като нас, като спортистите, трябва да бъдат идоли за младото поколение, защото според мен спорта е здраве, спорт е вдъхновение, спорт е култура, спорт е велико нещо. За една жена, такъв тип награда, какво отношение има? Важна ли е? Гали ли самочувствието и казва ли, че успява? Аз съм била най-щастливия човек, когато съм скачала пред българска публика на стадион Васил Левски. За мен всяка една награда е много важна, защото това е моят труд, моят талант, моите усилия, моето можене. Не ги разделям, аз може би за това съм скачала толкова високо. Спортният Оскар, той какво самочувствие ви донесе? Това е едно голямо благодаря към моите успехи, защото бяхме 10 човека от цял свят и хората гласуваха и аз бях избрана единствена. Даже не бях направила Естония рекорд 2.09 още. Никога не съм се въобразявала, че аз сама съм скочила. Не. Аз съм имала моето спортно училище Васил Левски в Пловдив. Там съм създадена, моите треньори, моята конкуренция. Един човек не може сам да постигне всичко. Трябва да има хора около него, които да го поддържат, да го вдъхновяват. Като жена вкъщи, твоите мъже карат ли те да се чувстваш принцеса? Те наистина са ми опора и наистина в най-тежките моменти мъжа ми и сина ми дават ми кураж или пък нещо, ако е станало, те ми оставят на мира, да съм самичка, да си мисля, да си връщам лентата. И това, когато съм самичка, аз живея на Панчарево и имам една много хубава гора и една много хубава гребна база. Слагам си спортния екип, слагам си слушалките, взимам си двете кучета и отивам на разходка. Така се релаксирам, така че много съм благодарна, че ми усещат настроенията, но винаги са до мене. Какво вдъхновение за младите? За всички е вдъхновение, Стефка. Да, аз няма да забравя едно велико, това за мен е велико постижение, след като си световен шампион, след като си световен рекордьор, след като на една олимпиада си втори завършил на второ място, при положение, че през цялото това време си била номер едно. Нали? И след това мисля, че стана майка, да. След това, да. И след това се върна на олимпиадата Атланта. И стана олимпийска шампионка. Атланта. Просто ви казвам, че спомням си, че мисля, че в Атланта ли стана? В Атланта, молец, аз съм ревал на това състезание, то беше посредно щите да. В Атланта и тогава пак опита да щупи рекорда на 2.10, въпреки всичките тези неща, които ти изброи. Просто това е абсолютно, значи ти отиваш се връщаш, това е една невероятна работа. На мен много интересно показва за конкуренцията, че е вдъхновява, защото много често наистина конкуренцията ни бута напред и има такова нещо като здравословна конкуренция, когато хората се уважават. Конкуренция има Стефка, само да кажа. При Стефка е много сложно да се намери конкуренция. Да, може с уважение, което още е по-добро. Трябваха 30 и кусур години да се намери. Аз искам да кажа, че ако можем да изброим хората, които най-много ни дават основание за национална гордост на пръстите на двете ръце, Стефка за мен е на, не знам, даже бих сложила и на първо място. И аз, понеже я познавам, и Гала я познава добре, нещо, което мен ми изумява, че при тази слава и при тези успехи, тя е толкова нормален човек, че не мога да повярвам как всичко, което така... Тя прелиташе, летеше на цвета и още лети. И как благородно поздрави украинката, която да, за жалост, подобри рекорда, но за нас Стефка си е номер едно. Няма да я простите. Няма да я простите. Искаме си този рекорд да си е наш. Няма да я простиме. Има си рекорд. Жената украинчета да е жива и здрава, да скача повече, но не може някак си да си... Аз смятам, че е хубаво все пак да се чувства някакъв прогрес и представете си всички създатели в тази категория. Не, аз съм с огромно уважение. Просто въпросът е, че аз си представям толкова години всички спортисти в тази категория, колко е обезверяващо за тях, а пък Тя го каза много добре и тук респект за това нещо, защото тя казва, че този рекорд, всичките тези успехи, те не са само нея. Това е на целия екип, който е стоял зад нея. Да. Точно заради на големите неща. Стефче, обичаме те много. Обичаме те. Да. Хубавите неща стават с добър екип. Е, това предаването на кафе. 20 и колко години го води тая водещата, да не мислите, че само не е успеха.